И здравейте на всички, аз съм Иван и добре дошли в моето ново видео. Днес, както виждате, отново е време за епизод от нашата кариера с Ливърпул. Малко я бях поспрял, исках малко да експериментирам там с драфтове, това и нова. Няма гледания, толкова много, няма такъв интерес към самите драфтове, което е окей. Явно към канала, към моя канал, главният интерес привича кариерата, което е хубаво до някъде, до това ще се стремя да качвам предимно на тази кариера. Откриваме епизод с домакинство на Уотфорд. Четвърт финали от Carabao Cup. Трябва да печелим този мач, за да продължим своето участие в самата надпревара, естествено. Тъй като Carabao Cup е, може би, най-реалистичният ни шанс за трофей през тази кампания. С такива пасове обаче няма да печелим. Осма минута. Възможност за състава на Уотфорд. Као. Интересно има Као. Тренерът Александър Арнолд е надигран. След това обаче поправя своята грешка. Възможно за нас да центрираме явно в 10-та минута и на тя. Доминик Собослай опитва пас за Мохамед Салах. Мина този пас и сега Шави Симънс. Директно центриране, Дарвин Нунес не стана. Шанс сега за нас да контратакуваме Алекс Макалистър. Пуска топката към Дарвин Нунес. Той вижда Салах и го намира. Салах. Мохамед Салах! Спасяване! Отлична възможност сега за Луис Диас. И тя идва в 38-та минута. Луис Диас зад гърба на защитата на Уотфорд. Диас. Изстрел на Луис Диас. И това е един. В 38-та минута на матча Луис Диас успява да се разпише. Страхотно попадение на Диас. Печелим с 1-0. Благодарение на гола на Луис Диас. Луис Диас, точно когато трябва да го критикувам, имам някакъв спомен, че да, критикувах я доста, да и не беше в средния и предпоследния епизод, не се сигурен. И точно в следващия момент той се разигра и в момента има, сега ще кажа колко гола. Той има 13 гола и 2 асистенции. Изключителна форма се намира. И сега имаме матч с състава на Манчестър Сити. Дерби ни чака. Да играе ли с Дарвин Нунес, въпрос е ли да заложа на Дибала или на как. Ще рискувам. Давам шанс на Дарвин Нунес в този матч. Може да съживи много тежко в последствие, както имам едно такова предчувствие, че може да се случи, но може пък и да бъдем приятели на Надани. Може Дарвин да се разиграе в този матч и да не донесе победата. Кой знае. Ето ги. Ето и аз нашите съвекални, ще така, ето ги нашите съвекални. Ето ги футболистите на Манчестър Сити. Преди началото на това дерби. Виждаме Ервин Халанд. Риад Махрез също. Както и да стигаме губи време, нека направо да започваме с матча. Върджил Ван Дайк. Тук дали нямаше нарушение, явно не. Кевин Дебройне пуска топката за Ервин Халанд, до сега няма Халанд! Още в третата минута попадение за отбора на Манчестър Сити. Гривиш. Той намира Дебройне, отново Холанд. Холанд срещу Ван Дайк успява да го надиграе Халанд! 2-0 за Сити. А сме едва още в 8-та минута. И вече резултатът за нас е кошмарен. Започваме страхотно. Тази топка и Макалистър. Подхваща контратака, Алекс Макалистър вижда Шави Симънс и го намира. Шави Симънс. Златна възможност за Манчестър Сити. За Манчестър Сити пък аз, за Ливърпул. Извинявам се много. Шави Симънс връща надеждите на Ливърпул в тази минута. Страхотна контратака и страхотно попадение на нидерландеца. Страхотно е завършен. Няма какво ще да кажа. Бернардо Силва за Ервин Халанд, изстрел на Ервин Халанд, топката се върна в краката на Халанд, естествено. Така по някакъв магически начин, скрипт. И резултат става 3-1. Гривиш. Пасът за Дебройне успя да премине, нямаше засада, вратата е празна. И това е гол, естествено. Аз не можах да разбера какво стана. Няма значение, пичо, 4-1, този матч ми ще е приключил отдавна. Трябва да стигне до топката, но не и да я изчисти. Това прави Ависан. Не толкова добре, обаче колкото можеш, 5-1 си е толкова.
Сити ни направиха на пух и прах, пичове. Вкарали сме поне още един гол, Луис Диас, браво. Аз не знам, аз нищо не мога да направя. Тия Сити, брат, то са бати чупаните. Нищо не можехме да направим. Абсолютно нищо. 8-8 Ван Дайк, брат, то изглежда като момиченце срещу Ервин Халанд, което е малко скандално, нали, ама както и да е. FIFA, какво да кажем повече. Сега матч с отбора на Шефилд Юнайтед. Тук мисля да дам шанс на Тапсова да се изяви. Но не с още веднъж ще ти товяр, но днес нямаш какво да направи срещу отбора на Ман Сити. То нито един от нашите футболисти нямаше какво да направи, честно казано. Затова и сега ще му дам шанс, нали? Кайда Гордън също ще стартира и пускам матча на хайлайти. Срещу по-малките отбори ще играем на хайлайти и ви направо може да ги симулираме. Да видим какво ще направим сега, срещу става на Шефилд. Би трябвало да ги победим, но не трябва да ги подценяваме, знам ви. Може пък точно в този момент съм сигурен, че ще ги бием, да се издъним. Ето, първата възможност в този матч е за тях, тя идва в 6-та минута. Изстрел, който е блокиран. Тук трябва да има спасяване от Тависън, нямаше спасяване, обаче нямаше и точен изстрел. 29-та минута, възможност за нас. Хосе Мауар. Той не успя да стигне за топката, горкия. Е, сега тук, ето сега го прави и Дарвин Нунес. Кайде Гордън. Пуска топката към Хосе Мауар. Изстрел на Мауар, много неточно. 44-та минута, още една възможност за нас. Луис Диас, стига до топката. Веднага търси Дарвин Нунес. Не се получи. 59-та минута, още една възможност за нас и пасът е за Дарвин Нунес. Той успява да си овладе топката. Дарвин. Длъжна да се разпише Дарвин Нунес и го прави. В 59-та минута Дарвин Нунес се разписва за 1-0. Сега Диас. Още една възможност за отбора на Ливърпул. В 68-та минута идва тя. Пас към Дарвин. Дарвин Нунес. Дарвин Нунес! 2-0 за Ливърпул. Втори гол за Дарвин в матча. Ето че Дарвин може да бележи, макар и срещу по-малките отбори, важното е, че го прави. Време беше. Възможно сега за състава на Шефилд. Ще има ли гол за тях? Мисля, че да. Не, спасяване най-висън. 81-ва минута. Още една възможност за нас. В този матч за бележиращи ще играме без Мохамед Салах. Реших да му дам почивчица. Дарвин. Дарвин! Дарвин Нунес хетрик! Хетрик за Дарвин Нунес, пичове. Мислях да продавам Дарвин Нунес, но по-скоро няма да го направя. По-скоро Дарвин ще го оставим. Ще му давам повече шансове и ето. Дадох му шанс, вкарах хитрък. Страхотно представено от страна на Дарвин Нунес. Нямам защо да го продавам в момента. Везе в една... Всъщност, рано е да казвам да ви оформя вине. Това, че в един матч е вкарал хитрък, не значи, че и в други ще го направи. Все пак. Страхотно представена от страна на Дарвин Нунес. И сега матч срещу отбора на Лутън Таун. Да го играем и този матч е въпрос. Нека направим някаква ротация и за този матч. Почивка за Луис Диас, почивка за... Не, Дарвин ще си играе. Дибала, ще искам да го играя на лявото крило от този матч. Да видим как ще се представи там. Робъртсън ще почива. Девихт също ще почива, Ван Дайк също. Арнолд ще му дам и на него почивка. Тук това е малко по-рисковано. Коутиньо стартира. Да дам и шанс и на Къртис Джонс. Да, ще му дам шанс. Тук идва Фабиньо. И ето по този начин ще извезем срещу Лутън Таун. По-скоро ще я подадем тази топка. Удар на Коутиньо! Какъв изстрел и какво спасяване! Определено създаваме положение, но те не влизат. Салах. За Дарвин. Дарвин! Някой да вкара топката! Какъв пропуск! Какъв пропуск на Дибала! 64-та минута. Дуспа. Сега трябва да вкараме тази топка.
ще я дам на Дарвин. Дарвин Нунес! Каква дозба! Страхотно попадение от страна на Дарвин Нунес. В 65-та минута страхотна доспа. И резултатът най-после е открит. 73-та минута. Възможност за отбора на Лутън. Коутиньо пресича топката. Браво на Коутиньо. 84-та минута. Още една възможност за Лутън. Страхотна възможност е тя и това е спасяване от Ависън. Много ключова намеса от страна на Ависън и край. Много измъчена победа срещу отбора на Лутън Таун, което е срамно, определено е срамно. Важното обаче е, че е победа. Благодарение на страхотно изпълнената дуспа от страна на Дарвин Нунес. И сега вече мога да кажа смело, че Дарвин Нунес се намира в една добра форма. Сега, нека си видим академията, нещо по-добро. Този китаец става, 61 е само, но ще го промотна. Мисля, че трябва да си подсигим отбора. О, още маничко. С един нападател, например. Като Гризман. И всъщност не, мисля да играе умно. Ако си взема един Джейми Варди, например, за резервен нападател. Защото ние има само Дарвин, като типична деветка. Мисля, че ще е по-добре. И да взема някой млад. Мисля, че да вземем някой по-млад ще е по-умно. Определено. И вече имам един футболист в главата. Който ползвам в почти всяка кариера, която играя, честно казано. Пичовете, които са гледали кариерата с Реал Мадрид, най-вероятно са сетиви, за кой става на въпрос. Сега ще го вземем, стига да го намеря. Секунда само. Чудя се, и ви да поддам. Нека питаме и трябва, айде. Трент Александър Арнолд в стената. Добавка може би не стана. И край на матча. 0 на 0. Мисля, че ще има втори матч, да, точно така. Затова и то се приключва без победител. Жалко наистина, но какво да се прави? Втория матч би трябвало да си вземем победата. Ето го и Алваро Родригес. Изключително талантлив нападател. В момента той играе предимно за Реал Мадрид Кастия, т.е. за бе отбора на Реал Мадрид. Но показах какво може и за мъжкият отбор на Реал. Вкара гол на Атлетико Мадрид, което хич не е малко. Да вкараш гол на Атлетико Мадрид за 1-1. И мисля, че вкара в 80-та минута, 6-та мисля, че нещо такова беше, не съм сигурен. Няма значение. Алваро Родригес, това е единствено нещо, което е важно. Алваро Родригес вече е футболист на Ливърпул. Ето го Алваро с червената фланелка. Под найем за 2 години. Мисля, че ще го ползваме. Даже още с този матч ще му дам шанс. Нека си запазим резервното вратарче, може да ни потрябва, не се знае. Сега. Матч срещу отбора на Винкълн. За този матч ще променя формацията. Ще играем 4-3-1-2. Тук идва Алваро, Нунес, Собослай, Симонс. Салах се чуя да ви да играе. Не, Салах ще почива този матч. И ето по този начин, пичове, ще излезем в матч с Винкълн. Пускаме хайлайтса и тук. Този матч е за FA Cup, дебют за Алваро Родригес. Нека видим как ще се представи младока на Реал Мадрид. Да не успеем да вкараме с него. Ще е много хубаво. Начало на този матч. Много добър начин. И подава за Алваро. Алваро. Надиграва защитата на Винкълн. Алваро Родригес 1-0. Дебютен гол за Алваро Родригес. Младата надежда на Ливърпул. Страхотно попадение на младока. И сега пряк свободен удар в 55-та минута на този матч. Тапсова. Чакай, защо да изпълнявам пряк свободен удар с Тапсова, като имам Доминик Собослай, например. Знаете какво, няма да бие директно, ще подадем тази топка. Хосе Алар, спасяване на вратаря. Отбраната на Винкълн с лекота. Алар не успява да стигне до изстрел. И край на матча.
Печелим с 1-0, благодарение на гола на Алваро. Можеше да спечелим този матч по един доста по-убедителен начин, но няма значение. Важното е, че го спечелихме, независимо по какъв начин, нали? И то реално ние май няма нужда повече трансфери. Поне аз мисля да не правим повече трансфери към този момент. Нека помисля. Имаме ли някой ненужен в този отбор? Имаме 43 футболиста, пичове, това е скандал. Джеймс Милнър се ретарва, вен че директно бих го махнал. Калвин Рамзи ще го запазим и ще му дам един девелопмент план или не. По-скоро ще го пусна под найем и ще си взема ново дясно защитниче, нов десен бек, нали? Имам една идея вече за един футболист и той се казва Алваро. Само че той е Алваро от Рил Сола и той футболист на Реал Мадрид. Само на 27, не мога да го взема под найем обаче, жалко. Просто да си имаме десен бек. Ако нещо стане с Арнолд, предлагам 15 милиона за него. И те са съгласни, страхотно. За така имена, че за 15 милиона няма кой знае какви футболисти. Поради крови му даваме, той е съгласен. 4 годишен договор. Той иска 2. Нека спрем по средата. Даваме 3 годишен договор. Без Ревиско, съгласни сме. Казваме добре решил на Варо от Риосола в състава на Ливърпул. Още един футболист на Реал Мадрид в нашия състав. Само за 15 милиона пауна, пичове, така че добра оферта, бих казал. Добра сделка, по-скоро. Той струва 12 милиона, така че да. Джейми Варди струва 5 милиона. Още един нападател да имаме, или? Ще стана твърде много нападатели и няма да играе Варди. Няма смисъл да го взимам. Сега. Имаме матч с отбора на Кристал Палас. След това още един с Шефилд. Хусем Алар под найем, забрави. Просто забрави. Фабиньо иска да играе в този матч с Кристал Палас. Добре. Ще получи шанс, определено. Арнолд сяда на скамейката за този матч. Тук ще бъде Алваро от Риосола. Или не, също не. Арнолд ще играе в халфовата линия в този матч. Нека видим как ще се представим по този начин. С Квиксим, матч с Кристал. Печелим с 2 на 1. Голове на Луис Диас и на Трент Александър Арнолд ни носи победата. Страхотно представено определено от нашия състав. Нека сложи един девелопмент план на Риосола, за да може да качва оверави. Макар че не съм сигурен колко оверави ще може да качи, тъй като е на 27, но няма значение. Взели сме го само и само за да ни е резерва. Така че да. Матч сега с състава на Челси. Виждате нашия състав на вашите екрани. Чудя се да ви да го изиграм целия. Или него на хайлайт. Арна хайлайт. Той търси Дарвин, но не си го намира. Изстрел на Дарвин! 1-0. В 14-та минута Дарвин Нунес се разписва. Ето че наистина Дарвин Нунес влезе във форма. Време беше да не повярва човек. Доминик Солосвай. Луис Диас. Задържи топката Луис Диас. Вижда Дарвин Нунес и го намира. Нунес! Тук диви нямаше дуспа, не. За малко да изгуби тази топка. Диас. Нунес. За Симънс. Изстрел на Шави. Симънс блокиране. Първият изстрел, втори изстрел. 2-0. Вече прошка няма. И Шави Симънс бележи. Край на матча. Печелим срещу отбора на Челси с 2-0. Напълно заслужена победа, определено, пичове. Успяхме да ги надиграем. И да си вземем 3 точки. Пътъска мека. И да започваме. Последния матч за днешното видео. Да ви ще успеем да го спечелиме въпроса. Шефилд имат възможност в 6-та минута. Успеви са да се измъкнат зад нашата отбрана.
Много е опасно това и 1-0. Ависън изведе много напред. Много добро начало определено. Шефилд ни доминират в FA Cup. Скандално, няма какво да добавя повече. Ван Дайк за малко да отнеме тази топка от футболистите на Шефилд. Отлична възможност за 2-0 е тази. Много трябва да се внимава в тази минута. Дарвин е надигран. Шарп. Подаване. Успява да задържи топката в футболистите на Шефилд и нищо повече към този момент. Шефилд да си решат матча. Дали в този матч, дали в този момент няма да отпаднем от FA Cup. Да, отговорът е да. 2-0. Губим от Шефилд за FA Cup. Но така един, че FA Cup не ни е бил приоритет на спечелване. Приоритети са ни Карабао Къп и Лига Европа. Шансове за висшата лига не мисля, че имаме реални. Нека погледна, преди да говорим, разбира се. 11 точки. Ни девят. Нас Сити. Не мисля, че имаме шансове за титулата. Имаме шансове обаче за второто място, което пак е нещо. Така че да, тъпичва, надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, може да ударите по един лайк, да се абонирате с камбанка. И ще видим следващия път. Чао!